Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ в петък, 19 юни. Аз съм Любка Митева. В началото на емисията вижте акцентите от днешния ден. Днес президента на Република България Румен Радев пристигна на посещение в град Петрич. Точно в 10 часа той бе пред сградата на Общинска администрация. Своето възмущение от поредното информационно затъмнение изказаха граждани на Петрич. Античен град Хераклея Синтика става все по-предпочитано място от туристите, отчита ръководството на исторически музей Петрич. По зрителски сигнал, ново асфалтираните улици в село Първомай стават големи езера след всеки дъжд. Днес президента на Република България пристигна на посещение в град Петрич. Точно в 10 часа той бе пред сградата на Общинска администрация, където бе много вяло посрещнат от кмета на Община Петрич Димитър Бръчков и председателя на Общински съвет Георги Тренчев. След 5-минутен престой пред общината, президента бе поканен в кабинета на кмета за кратка среща. Веднага след това той посети античен град Хераклея Синтика, където даде и брифинг за журналистите, като сподели своите впечатления от района. Веднага след това той разгледа античния град и си тръгна. Първо, изключително съм доволен от посещението си в община Сандански и община Петрич. Искам да поздравя ръководство на общините в лицето и на кмета Стоянов и на кмета господин Бръчков. Заповядайте тук, господин Бръчков, заповядайте. За това, че се поставят дългосрочни цели за развитието на този прекрасен български край. Това наистина е край, който съчетава по уникален начин в себе си природни дадености, с запазена природа, с прекрасен климат, уникално културно-историческо наследство. Плодородна земя, възможност за много инвестиции, преди всичко трудолюбиви, гостоприемни хора. Разбира се, като всяка една община има проблеми, но аз мисля, че тук кметовете заедно с общинските съвети работят по реализирането на рационални политики, които да бъдат наистина в интерес на хората. Най-вече задържане на млади хора, подобряване на образование, на здравеопазване, доколкото, така говорих с двамата кмета, тук имаме уникален случай на обединяване на общинските болници, на община Петрич и община Сандански, така че да може да се съхрани не само, но и да се развива общинското здравеопазване, явно за сега успешно. Прекрасни условия за туризъм, където Сандански има вече установени традиции. Петрич поради особеностите от миналото, заповядайте, господин Бръчков, тепърва, знаете, тук беше ограничителна зона, тепърва ще развива туризъм, но това, което имаме зад гърба си, е не просто национално, то е световно богатство. Това е един невероятен обект, който трябва да бъде показан на света. И аз приветствам усилията и на кмета на Петрич, особено и на професор Вагалински, с дългогодишна целенасочена политика, да бъдат свършени няколко неща. Да бъде изградена подвеждащата инфраструктура към обекта, т.е. пътища, да могат, тук е важно това, което прави с големи усилия община Петрич, по съдебен път, знаете колко е трудно това в България, но да се укрупнят всички земи, където са най-важните разкопки, така че не само да се водят археологически дейности, но да има право общината, държавата върху тях, така че да могат да бъдат показвани по най-добрия начин, да се извърши мащабна археологическа дейност. Това означава много средства, но които в бъдеще ще се отплатят многократно, защото ако се изгради и социализирана инфраструктура към този обект, както аз съм виждал, надявам се и вие, на много места от света, за много по малозначителни подобни обекти, до тях има прекрасна инфраструктура и около тях има изградена невероятна инфраструктура, която да обръща значението на този обект в принадена стойност. И финансова, и като популяризиране на самата община и на държавата. Ние трябва да се поучим и да работим обединени и на държавно, и на общинско ниво, така че това да стане факт. Това е уникален обект с огромен потенциал,
Ние сме щастливи, че имаме на нашата земя точно този обект. И аз се радвам, че и археолози, и общината работят в много добър синхрон. Необходима е още по-голяма подкрепа от държавата. Знам, че държавата помага вече. Решен е въпроса за да изграждането на пътя, но трябва да стане факт. И разбира се, трябва да водим една много по-агресивна реклама, за да може света да види тази невероятна даденост, която ние имаме. Това е и научно предизвикателство, което изисква вече и нови методи на изследване и работят нашите археолози. Аз ги приветствам с снимки от въздуха, с самолет, с дрон. Така че да по един много по-добър съвременен начин да разкриват всички възможности. Виждате каква огромна площа, тук професор Лагалински може да ви запознае, но ние ще бъде непростимо, ако не използваме този огромен потенциал. Вчера приключих темата. За два дни обиколихте Югозападна България. Мисля, че това е второто ви посещение в района. Отчитате ли го като малък пропуск, че не сте отделяли повече внимание на Югозапада? Да, признавам, че отчитам като пропуск. Аз споделих и пред кмета Бръчков днес, че това ми е първото посещение в Петрич изобщо в живота ми, но ще наваксам. И това, което мисля заедно да направим с обединени усилия, е да предизвикаме още по-голям международен световен интерес към този обект и към този край. Трябва да го направим. Не само, разбира се, да се осланеме на миналото, но да го използваме, така че да градим заедно едно много по-добро бъдеще. Господин президент, как ще коментирате отказа на главния прокурор да ползва услугите на НСО? Трябва да го питате него. Решил ли така неговите структури, които той има, защита на свидетели? Печеленето на избори, според мен, трябва да става с увличането на обществена енергия. Тази енергия категорично не трябва нейното мобилизиране да става с компромати. Това е пагубно за държавата. Избори трябва да се печелят с програми, политики и резултати, разбира се. Но от друга страна, българите с укрепването на демократичните процеси ще стават все по-чувствителни, все по-взискателни към моралния облик на хората, които ги управляват. И да, факт е, че властта изкушава. Затова трябва да се мисли, когато се гласува, и трябва в политиката да влизат и хора с утвърдени при това ценности. Това е, според мен, изключително важно. Вие направите ли решението за ваш проект с това, което се случва в момента? Какво имате предвид? За ваш политически проект с това, което се случва в момента? Аз съм президент и, както съм казал, следвам стриктно написаното в Конституцията. Кога ще внесете ветото върху закона за МВР? Ще го внеса на 22-ри за обнародване. Оттам нататък думата има българският парламент. А за втори мандат има една година? В момента дневният ред на българското общество е съвсем друг. Своето възмущение от поредното информационно затъмнение изказаха граждани на Петрич. Както се разбра, днес не бе направена никаква организация за посрещането на президента и не бе дадена възможност да разгледа Петрич и да се срещне с жителите му. Това породи много въпроси у хората, които не скриха своето възмущение. Дори и ние, като единствената официална и законна медия в община Петрич, също не получихме от общинска администрация информация за организацията при посещението на президента Радев. За сметка на това, господин Радев показа своето уважение към всички, които искаха да го поздравят, и най-вече към всички журналисти, с което доказа, че класата и стила не са присъщи на всеки, а само на тези, които са родени с тях. Господин Иванов, господин Илиев, добре дошли в студиото на телевизия БАЦ. Благодарим. Какъв е поводът да ни потърсите? Поводът днеска е голям за град Петрич, тъй като беше ни гост един от най-уважаваните хора в България, президента господин Радев. Искам да споделя нещо, което
ми направи силно впечатление, че този случай и този, кажи го, гост, който трябваше да бъде уважен от целия Петрич, пред общината имаше съвсем малко хора, които са разбрали по един или друг начин със своите малки деца, майки и някои други хора. Аз искам да питам, защо общинската администрация не направи няколко съобщения, за да знаят хората от Петрич, че гост в град Петрич ще бъде президента на България. Избран от целия български народ. Директно. Вие сте възмутен от поведението на администрацията на община Петрич. Да. Значи, това трябва да го направи администрацията. Защото той посещава администрацията, с това значи уважава администрацията и те трябваше да го уважат. Да направиха някакви съобщения, хората щяха да дойдат, президента направи среща с хората, с дечичката, снима си там, така и така и така нататък. Освен това, защо нашето партийно ръководство, защото той е избран от подкрепен от БСП. Трябваше да направят някаква, кажи го, групичка да отида там. Или най-малко ръководство на БСП трябваше да бъде там. Да го посрещнат човека и да го изпратят. Аз сметам, че ако завъртим лентата, това говори, че ние имаме отношение неправилно по отношение на политиката. Ние тук говорим за човек, глава на България. Господин Илиев, вие от какво сте недоволен? По принцип аз подкрепям изказването на другаря Ангел Иванов. Моето недоволство е в това, че нямаше организация в общината, която да създаде такава атмосфера пред общината, че се намира вътре президента, а това, че няколко дни преди това не е съобщено по медиите, не е разпространено в самата община, че ще присъства кмета, ще присъства президента в кметството на град Петрич, вече е една изключително голяма слабост. Сега, да не го превръщаме в политика, но то опира точно до политика. Ама аз само ще вмъкна, че ние като медията на град Петрич и на община Петрич, не получихме официално съобщение от кметство Петрич, че президента Радев ще присъства в нашата община. Ето още една слабост. Не дадоха възможност на народа да се срещне и да се докосне до президента. Очи в очи да разговарят. Да вие с какъв човек разговарят. Нали? Ако аз мога да допълня... Аз сметам, че когато идваше Бойко Борисов, председател на Министерския съвет, те го разказаха и на пазара, разказаха и на сам, и едно време и Цветан Цветанов и така нататък. Ето това хората не го разбират и искат да разбират. Защо ние делим хората? Виждате ли тенденция на неуважение към институцията на президента? Да, крайният резултат е такъв. Едно неуважение към президентството и особено към ръководителя на президентството, а това е на цялата държава, генерал Румен Радев. Античен град Хераклея Синтика става все по-предпочитано място от туристите, отчита ръководството на исторически музей Петрич. Все повече стават и чуждестранните туристи, които проявяват голям интерес към нашето богатство, с което и броят на страните, отбелязани като посещаемост, се увеличава. Господин Иванов, единственото място, на което ще дойде президента лично, това е Хераклея Синтика, обект към исторически музей Петрич. Гордост?
Херклес Интика е изключителна гордост като цяло не само за община Петрич и за нашия музей, като институцията, която успява да постигне тези резултати. Тя вече се превръща в нещо, което има изключително национално значение, защото в този трансграничен район Херклес Интика е пример за добра музеоложка практика и за развитие на културно-историческия туризъм. Трябва да ви кажа, че въпреки кризата с COVID-19, ние успяхме да запазим интереса към този обект, което е изключително важно. Бяха правени, знаете, клипове, които са на български, с английски и гръцки субтитри. След това много бързо възстановихме културно-историческия туризъм и мисля, че сме добър пример. И за мен е това присъствие на президента и кмета на община Петрич тук е признание за постигнатите резултати, които надявам се да изминем един много дълъг път и да покажем на качествено различно равнище още в близките месеци. По зрителски сигнал, ново асфалтираните улици в село Първомай стават големи езера след всеки дъжд. Това нагледно ни показа наш зрител, заснел с телефона си водното нашествие. Хората се чудят, как е възможно подобно некачествено изпълнение за толкова много пари. Шахтите, които трябва да поемат дъждовната вода, липсват, заради което тя стига до вратите на хората. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. Следващата емисия новини е в 21 часа и 30 минути. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа! Месец юни ще започне с по-ниски от обичайните за сезона температури, но прогнозата сочи, че средната месечна стойност ще бъде около и над нормата, която е между 20 и 22 градуса за повечето райони на страната, около 23 градуса по Черноморието, между 17 и 19 градуса по високите полета и между 3 и 12 градуса в планините. Най-високите температури през юни ще са между 32 и 37 градуса. Валежите ще се задържат около месечната норма, която е между 50 и 70 литра на квадратен метър в равнините, между 30 и 50 литра на квадратен метър по Черноморието и от 7 до 130 квадратни литра в планините.